Здравейте! Аз съм Емо Две Теоши и днес ще ви разкажа малко повече за това какво представлява Project Life. Ако сте гледали мои клипчета, знаете, че аз съм много запалена по това нещо в момента и съм си навзела супер много неща и всъщност съм си започнала един мой си вид Project Life, но за това малко по-късно. Класическият Project Life всъщност представлява бърза, лесна и удобна система за скрапбукинг. Буквално идеята е да може да правите скрапбук странички за минути. Това, което ще ви трябва всъщност, са картите. Аз съм ви ги показвала и преди. Така наречените journaling cards. Специалните протектори. Сега, за разлика от класическите скрапбук протектори, които са един голям 12 на 12 лист, който има един джоб, за да сложите една страничка. При Project Life имаме нещо, което е уникално. Имаме разделение на малки джобчета, в които да слагате съответно снимки и карти. И идеята е до такава степен да се опрости скрапбукинга, че вие всъщност дори да не се налага да ползвате лепил. С малко ще ви покажа как изглежда това нещо. Имаме най-различни видове, как да кажа, комбинации от джобчета. Аз си взех два вида такива протектори, като смятам скоро да си взема още два, тъй като не ми стигат опциите. Искам да имам още. Но в момента на пазара има страшно много комбинации и това всъщност изключително много улеснява целия процес. Последното нещо, което ще ви трябва е албум, в който да съхранявате страничките си. Като класическите албуми за Project Life са всъщност с халки. Тъй като аз по принцип не харесвам албумите с халки, а и го имаше фактора цена. Албумите, които са класически за Project Life, бяха 3-4 пъти по-скъпи от този тип, които са Postbound. В момента видите, тези са всъщност тези с пилончетата. Затова аз си взех от тези с пилончетата. Сега недостатъка на това нещо е, че те всъщност са правени за класически скрапбукинг и дупките на тези протектори не съвпадат абсолютно с дупките на пилончетата, но аз просто ги разширявам и го нагласих. Така че мен това не ме притеснява и аз всъщност си взех два албума. Един е този черен, разкошен албум, супер изчистен, много красив. А другият е този синичък албум, от който съм леко разочарована. Но какво да се прави така, когато се пазарува онлайн. Всъщност очаквах да е... На снимката беше... Не знам дали ще видите. Ето такъв. Ето така изглеждаше на снимката. И аз очаквах всъщност да е такъв красив, ярко син цвят. Той се оказа много, много тъмно синьо. Пак е много красив, но просто не беше това, което очаквах. Иначе отново много ми харесва. Така че реално за Project Life ще ви трябват само тези три неща, плюс вашите снимки. Как става всъщност целият процес? Взимате си протектора, взимате картите и снимките. Нагласяте снимките. Обикновено при нас снимката 10 на 15 всъщност идеално влизат в тези джобчета, които са 4 на 6 инча. А пък в Америка имат и един такъв стандартен размер за снимки, който да влиза тук. Но вие съвсем спокойно може да разделите, да си извадите тази две снимки на една 10 на 15, да я разделите и да ги слагате в тези джобчета тук. Да нагласяме снимките. Така. Взимаме картите, нагласяме и тях. Особено ако не се замислите твърде, твърде много. Сега тук тази карта ли да сложи или онази? Нещата стават много бързи. И ето по този начин вече имате една напълно готова страничка от Project Life. Оригинално идеята на Project Life е да се събират наистина снимки от всеки ден. Тоест, вашето ежедневие, нещата, които по принцип ние не запазваме в албуми, изобщо не си правим труда да
правим скрапбук, неща за тях. Като оригинално е тръгнало с идеята да имате 52 странички за 52-те седмици от годината и всъщност всяка страничка да представлява една седмица от годината, за да се покаже наистина в детайли живота. Тъй като Project Life се прави супер бързо, това нещо става реално възможно с тази система. Сега, за съжаление, на мен това ми е твърде много работа и аз знам, че на този етап няма да имам толкова много време да отделя, за да направя скрапбук страничка за, от този тип за всяка една седмица от годината. И то не за нещо друго, а просто защото аз все още нямам принтер за снимки в къщи. Съответно, подбирането на снимки, изваждането на снимки, в смисъл, обработването на снимки, изваждането на снимки, ще ми отнеме изключително много време, което аз всъщност нямам в момента и затова няма как да правя такъв тип Project Life. Но аз си направих мой си вариант на Project Life. Просто не го правя във формата една страничка, една седмица, а снимки, които имам, си ги аранжирам в тези джобчета. Сега ще махна примерното и ще ви покажа докъде съм стигнала с моя Project Life. Тази страничка вече ви я показах. Това беше всъщност първата страничка, която направих. Но аз малко я доукрасих и съответно леко поразместих елементите. Понеже моите снимки, които имах, са доста старички, са този по-маничкия формат, всички ги сложих отзад с дизайнерска хартия, така изглежда доста елегантно и всъщност се запълва това празно пространство. Освен това ползвах стикерите от колекцията, както виждате тук, и също така перлички, камъчета и изобщо всеки такива по-необемни декорации. И виждате, получи се супер сладка страничка. Тук пък ползвах някои изрязани елементи от различни шаблони на Spellbinders, това е на My Favorite Things, изобщо каквото имах под ръка. Така, това е първата страничка. Втората страничка е ето тази, която буквално стана готова само като обърнах страницата, тъй като тук картите ми повечето бяха двустранни. Всъщност много добре се получи. И тази страничка, изобщо тези двете странички ги посветих на нашата семейна вила, която всъщност дядо е направил съвсем сам от нищото. Ето тук сме още на вълна вилата. Тези странички, макар че аз доста време прекарвам в измисляне на кое къде ще сложа, всъщност станаха наистина много бързо. И ако искате да запазите голямо количество снимки, това е един определено страхотно ефектен начин да го направите. Така, ето тук всъщност пропуснах да ви кажа, това ми е другия модел, който имам джобове. Тоест, макар че изглежда еднакви, защото средния ред е еднакъв, горните джобове всъщност са квадрати, а не правоъгълници, както беше ето тук. Така. И това е последните две странички, които всъщност направих. Като отново правих различни комбинации от картите, които имам, тъй като аз вече имам 5 колекции различни карти, но си ги избирах така, че всъщност всички да си пасват и съответно, ето примерно тази е от една различна колекция, всъщност даже различна марка. Тя е на We Are Memory Keepers, а пък тук тези са всичките от Simple Stories. Така. И това е всъщност последната ми страничка с най-новите ми карти, тези, които получих от WowBG. Много, много си ги харесвам.
наистина стана много красива страничка. Все още не съм попълнила тези местенца, които са за журнал, защото една голяма част от тези снимки всъщност са с леко загубена история, тъй като вече няма кой да я разкаже. Съответно, ще се пробвам да събера каквото мога от майка ми, но тъй като това е историята на баба и дядо, не мисля, че дори тя ще знае абсолютно за всяка снимка да ми разкаже. И съответно за това съм оставила и по-мънички пространства за журнал, тъй като просто знам, че няма да има чак толкова много, което да пиша, но пък исках да запазя снимките, защото това е нашата история и мисля, че ще ми е приятно да седя и да си ги разглеждам един ден. Аз също така мисля, че и на Елито ще й хареса да разглежда снимки на прабаба си. Това беше всичко от мен за днес. Надявам се, че ви е харесало и ви е било интересно. Много ще се радвам да чуя коментари за това дали ви харесва темата, дали Project Life ви интересува. Интересно ли ще ви е да видите още клипчета от този тип, защото на мен лично тази тема много ми е интересна и в момента ми е изключително на сърце, тъй като този тип скрапбукинг наистина много ме запали. Това е един страхотен начин да се запазят огромно количество снимки. Аз покрай малката съм натрупала наистина много-много снимки. Така че определено ще направя и един албум само за нея, с всичките й безбройни сладки и сладурски физиономики. Както видяхте от страничката, която направих преди малко, това става наистина бързо и буквално за една минута направих страничка с три снимки, което по принцип отнема много повече време. Така че за мен тази система е изключително успешна. И много ще се радвам да чуя и вашите мнения и коментари по въпроса. Също така не забравяйте да се запишете за моя YouTube канал, за да следите всички клипчета, които качвам и да сте в крак с тях. Чао-чао от мен и до скоро!